Здравейте, приятели от YouTube, аз съм Дитан 54 и днес ще покажа една програмка за Skype. Тя се казва Panel for Skype. Ето, пишете тук Panel for Skype и първото. Така. С нея може да правите различни работи за Skype. Така. Ако засича, извинявам се, но това от Bandicam. Защото към тази студио не мога да коментирам клипове с нея. Не знам защо, няколко знае програмка да каже. Ето. Теглите, натискате на Download. Чакате да зареди, аз ще позирам докато зареди. И върнахме се, това си изтегли, ето го. Правите си папка на десктопа. Ето Run, аз съм направил. Ще чакате да ви зареди. Правите го на английски или на какъв език си искате вие. Next, Regear. Запаметявате си го в папката на десктопа. Panel for Skype, ето го. Install. Ще позирам, че да стане много дълго. И върнахме се. Това се инсталирам. Тук ако искате да ви тръгне автоматично, аз не искам това. Тук да ви е в старта. Аз няма да го правя само на десктоп. Така. Изчаквате финиш. След това стартирате самата програмка. Стартирате програмката. Това кой карал се включва? Няма се включи. Натискате тук. Така, влизате в скайпа. И потвърждавате на някой. Значи така мисля беше. Още не. И това мисля за ето програмката. Така. Отивате тук. И си пишете каквото искате тук. Ето О. Копирате го така. И си го правите в какъвто цвят искате. Копирате го. Ето. Тук ще е в черно. Аз съм го копирал, ще е в черно.
А да си направите ефект, копирате го и блинк. Така. И вече си имате това. Влизате в Skype. Аз съм го потвърдил, да. Това мисля да е. За това да съм ви помогнал. До следващия.